Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, отново сме в Skin Dragon и хора, време да започваме с залозите така. Започваме с един, който ще бъде на бяло. Да се надяваме, че ще спечелиме. Опа, един заложи много обаче на синьо, така, да ми сега какво става. Има няколко човека, които залагат на 25. И дано е бяло. Опа, рипскинс, така. Добре, значи... Ако заложа този път... Чакайте се. Ще заложа на бялото. Защото гледам повечето... Мале. Няма идея какво ще е често да ви кажа. Да се надяваме, че ще бъде бяло, защото ще загубим иначе много. Така. Тук проблемът е, че има много цветове и това ме затруднява. И... Не! Мале, те спичове направо гръмнаха всичко. Така. Фак. Правим бялото. Трябва да спечелиме. Хем ще бъдем напред. Хем да спечелиме, ще бъде много хубаво. Йоло! ОМАГ! Как се падне зелено? Честно, Рипскинс. Така. 250 на бяло. Много хора заложихме мъничко на синьо, така че... тук, колкото и късмет имам, предния път наистина извадих огромен късмет. Уцелих ги почти всичките. Но... Ето, какво да направя? Значи... Правя така... 20... 10... И да видиме. 2 залога. 20 на това, 10 на това. Добре. Връщаме малка част. Взехме 40, сега отново правим... 20 на това. Чакайте, аз също обаче ако спечеля от синото пък... Добре, давайте все пак да съм на нулата. Обаче падна ли се едно от тези двете, става много лошо. По този начин мога да печеля мъничко и до някъде да се подсигурявам, опа какво направих. Само да не се пада синьото. Добре. Отново излизаме малко напред. С 40. Малко тъпа стратегия правя това. Даже не и стратегия, някакво идиотско нещо правя. Добре, сега 10 на синьо. Вярвам, че ще успея със синьото. Не ми изневерявай, моля ти се. Късмет, бъди с мен. Така, да видиме. 2, 1 и... Рипскинс. Не искам тоя пич да губи, моля ти се. Не искам да губи. Yes, бе! 160, завръщаме се. Сега. Кирваме. Къде ще се залага? Огромни залози на това. Значи, залагам 10 на бяло и 10 на това. Така. Да видиме. Да се надяваме, че ще бъде синьо. Ако спечеля на бяло, ще съм един вид на нулата. Но ако е синьо... Чакайте, синьото ли беше това? Кой беше? Нямам идея. Добре, бяло. На нулата сме. Бъркам цветовете тука. Това е зелено май. Да, това е зелено. Добре, дайте ще направим пак така, защото отдавна не се е падало зелено. И като гледам сега, гледайте колко много хора само залагат на него. Ще се върнем горе-долу в самото начало. Да видиме, да ноем късмет. Надявам се. Please. Ей, за колко маричко. Добре.
пак се връщаме в самото начало, където преди малко направихме. Ето така ще направя този път. 10 на това и 20 на това. И да се надяваме, че ще бъде бялото. Защото на бялото ще спечелиме повече, а на това на синьото няма да спечелиме нищо. Но поне няма да загубиме. Добре, бяло, изи, изи, изи 10 ембара. Така. Па някакви глупости, но вършат работа. Сега. Ам... 10 на това. И 10 на това правиме. Значи, все едното има шанс да си върнаме 10, нали да сме напред с 10, с другото имаме шанс да сме много напред, но да видиме. Само да не е бяло. И е, това е най-гадното. Се падне бялото. Ужас. Добре, правим отново същата глупост. Само че този път ще сложиме на зелено. Ще река си юно. Дайте да го сломе на зелено. Или сгубили печели, така че... Да се надяваме. Леле, много станаха залозите на синьо. Искам да е зелено. Много искам да е зелено. И за мъничко бяло. Добре, 160. Ммм... 20 на 10 да направим отново. Айде нека 20 на 10. Изтискаме палци. Това нека бъде последният залог, който правим за днеска. Защото нещо гледам, късмета ми се изплъзва и не искам да губя толкова много. Нека бъде бяло. Като за финал. Синьо. Синьо, синьо, добре, поне не сме на загуба. Също на загуба сме от самото начало, но какво да се правим. Освен това, тук може да играме и коинфлип, който не е забравил, но за момента няма никой коинфлип. Ако имаше някой, можеше просто да играя. Ако няма тембари, може да заредите ето тук от инвентара. Чакате, виждате, аз имам няколко скинчета, които искам, може да си ги вкарам, но няма да го правя. Освен това, тук може да си изтеглите много готини скинчета, както виждате, имате ножки, имате и оръжия, което е много готино. Освен това, с ето този промокод, може да си вземете вече не 25, а цели 100 ембара, което се равнява на 1 долар. И може да играе в сайта без да се притеснява. Освен това, тук, знаете, може да си гледате Match History 2, може да видите колко сте депозитнали. Виждате, вече са променили дизайна, колко съм загубил, колко съм спечелил. Колко съм депозирал, такива глупости, Will Winnings и... много други. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте го след в коментар и се абонирайте за моят канал. Зарам се и да всеки ден. Бучак с мен. Ще си имаме следващия клип. Чао!